Добро утро на всички запалени планинари. В момента е 9 часа без 20 минути. Намирам се на село Кладница. На 1 километър от селото се отбиваме в дясно по пътеката за хижа Селимица. Тук сме на около 1100 метра надморска височина. Ето е и табелката тук. Ето го официалния път автомобилен за хижа Селимица. След около 20 минути съм на хижа Селимица, след което продължаваме към хижа Острица, хижа Звездица и посока Черни връх. Преходът е малко заобиколен, понеже не искам да подсичам връх Селимица. Не е препоръчително зимата, затова го минавам от тук. Невероятно място. Чисто, спокойно. Зареждаш се с абсолютно положителни батерии. Дишаме дълбоко. Поемаме кислород. И продължаваме с борбена стъпка право нагоре в целта. Кладнишка река. Красотата на Витоша. Югозападна Витоша. Бистрото поточие на Кладнишка река. Страхотно. И красивата Букова гора. Намираме се на около 15 минути от хижа Селимица. Нормално ходене. На пътеката са паднали стари дръвчета. Нормално е, природата се почиства. Пазете горите. Това е. За съжаление, все повече режат и ми идва да ги убия направо. Направо да ги съсипя. Ето Кладнишкото поточе. Красота. Продължавам нагоре.
Вече се доближаваме до около 1300 метра на морска височина. Тук вече има и повече сняг. Здравейте отново. Точно до хижа Селеница. Маркирано е. Натам е местността Танчовица. От тук по пътя натам ние продължаваме нагоре към хижа Острица. Хижа Звездица и посока Черни връх. В момента сме на около 1300 метра на морска височина. Два километра сме извървяли от село Кладница до хижа Острица има още 3 км, след което пътя се изравнява горе-долу и леко става по-полегат. Ето е хижата. Страхотен сняг. Вече слънцето огряло. 9:20 сутринта. Тук някой се е построил къщичка в природен парк Витоша. Да. Не знам до сега как не са съборили. Лично аз бих я съборил, да не е тук. Не знам кой им дава право да строят в природни паркове. Просто не знам. А на тези, които са им разрешили, да не ви казвам какво им бих направил. Че ме е срам малко. Продължаваме си ние по пътеката и не обръщаме внимание да не се нервираме, защото става сложна ситуацията. Тук може да се мине и за златните мостове, като стигнем на разклона след хижа Острица. Тази част на Витоша ми е една от любимите. Добро утро отново. Само един човек е минавал пред мен по пътеката от хижа Селеница към хижа Острица. Тя е 3 км, не повече. В момента сме поне на около 1400 метра на морска височина. Времето е прекрасно. Само погледнете какво става. Слънце. Ясно, страхотно. Снега е около 20 см. 20-25 на места. Пак ви казвам, един човек само е минал пред мен
по-трудно се ходи. Снега е пудра. Гледайте какво става. Пудра, братко. Страхотно е. Невероятно е. Дишам дълбоко. Страхотен кислород. Си напълня белите дробове. Намираме се на около 1500 метра морска височина. Снега на места е до 30 см най-много. Сложихме снегоходки, макар че в момента не играят почти никаква роля, но е по-лесно с тях. Да. Само да минеме падналото дръвче. Много е сериозна буря. Сериозна. Точно преди 2 дни. Невероятно. В ниската част всичко е потънало мъгла. Само погледнете какво става. И връх руен отсреща. За уния стари рани. Да. То по принцип снегоходката играе роля над половин метър. Тук е 40 см. На места. Вие към Черни връх ли? И тук. Ево! Да. Все повече такива хора се срещат. Да. Тук ги има 45 см вече. Да. До Черни връх. Да. Да. Не е зор. Моля? Какво за мусала? Не ми харесва там, честно ти казвам. Изобщо не ми харесва. Аз последно бях по Пирин долу. Да. Той тук се струпват. А вие от Кладница ли сте? Ама с колата дойдехте до Селиница. Аз го качвам от Кладница. С автобуса. Вече е 11 часа. Намираме се на 1650 метра на морска височина. Бившата хижа Рудничар. Тук имам страхотните спомени от детството ми. Вероятно беше тогава, но сега не функционира. Добър ден!
Да. Кога ще отваряте хижата? Кога ще отваряте хижата? Ясно. Беше много хубаво едно време. Хубав ден. Има. Добър снежец е паднал. Ние продължаваме към хижа Звездица и оттам излизаме на платото и към Черни връх. Живи и здрави! Половина е. Намираме се на около 1700 метра надморска височина. За отбивката на хижа Еделвайс ние продължаваме към Звездица. Снега е супер сух и много добър за ходене. При положение, че е чистен пътя. След което продължаваме след хижа Звездица към Черни връх. Без 20 вече се намираме на хижа Звездица, 1850 метра. Вероятно. Намираме се пред хижа Звездица, 1850 метра на морска височина. Никой не е минал пред мен. Както виждате, така. Качваме се тук на една дървена пътека. Снега е над половин метър тук. Продължаваме да копаеме здраво напред към местност Конярника и платото към Черни връх. Моста е почти покрит тук, може би около метър, браво! Красота! Зимна приказка във Витоша. Уха! Мали! Яко! Мостът е покрит супер! Тренировка за кръчета. Ще видим нещо се бавя. Ще видим до къде ще стигнем. Не е минавано това и да съм с снегоходки сета. Уха! Зимната приказка. Yes. Намираме се на около 1900 метра преди платото на Витоша. Преди да започнем да качваме същинското изкачване към Черни връх. Тук тече поточето. Страхотен звук. Направо антидепресант.
И започваме да катериме много сериозно тук. Никой не е минавал. Снега е около метър. Уха! Ай! Ти си момче! Ти си момче! Ти си момче! Смело напред! Смело напред! Излизаме вече към местността Конярника. Много сутава. Направо е супер. Уха. Буци сняг. Буци. Уха! Тук сериозно е веяло. Браво! Баси майката! Абе, тук е 1,50 м. О, слънчицето! О, Господи, благодаря ти, Господи! Тук е 1,50 м. Супер, браво! Нека има. Нека. Доста е навявало, бе. Ого! Мамка ти! Комовете отсреща. И в далечината връх Руй. Е, това отгоре е место с Конярника. Вижда се. Невероятно е. Страхотно е. Да. Браво. В далечината черни връх. Даже и делта планеристи вече има. Отсреща се вижда връх Руй, далечината, и от тази страна, най-дясната, комовете. Както аз ги наричам, конете. Там може би най-силният вятър ме е веял. Не знаех името да си кажа. Браво на делта планеристите. Трудно може да се забелязат. След малко започва същинско катерене към Черни връх.
конярник. Нярника. Скиорче се е пускало. Аз ще тръгна по неговите стъпки. Да. Един пич се опитва да катери без снегоходки. Малко ще му се види изнанагорно, ми се струва. То с снегоходки пък се пропада на места. Аре, бе. Иначе добре е стегнало горе-долу. Все пак през нощта е било минус 14. Motherfuck. Излезнахме почти на платото. Тук се вижда ясно връх Миджур. Западната част на Стара планина, както комовете, връх Моргаш, връх Вежен. От Черния връх се вижда и връх Ботев. Ние се катериме. Значи на места пропада. Все пак не е обработвано изобщо. Чак скръжина има, супер! Супер! Скръжинка. Стар сняг. Дано да трупа 2 метра да стане. Нека има снежинка. На майка ти се доде. Морето от облаци. На майка ти се доде. И както винаги София е потънала. Вода носене. Кървави ризи перане. Връх Камендел. Юнашки глави скриване. Катериме смело напред. Ще останем вечно млади.
държиш за ръка. И забрави за уния стари рани. Нека живеем сега. Обичам всеки ден, в който си до мен. Това ли е любов? Живея ден за ден, когато няма те. Това ли е любов? Обичам нощите. Вече сме на платото. Отгоре се вижда масива Черни връх. Ще ме видиш в нечия сълза, паднала от горчива тишина. Отсреща е Стара планина, връх Вежен, Не чуеш в нечия тъжен глас, връх Мургаш, като стон в песен от угасна смях. Комовете, Капки дъжд Миджур, ще ме най-вляво. жадно ще ме отпиваш и без дъжд ще очакваш нощта. Светлина ще докоснеш, слънчев лъч ще откъснеш, като хляб на бездомни ме раздай. Добър вечер, светлице, добър вечер, мила моя, прегърни ме, клубнице, целуни ме в неволя, с треперещи ръце, милост е вкусите твои. Добър вечер, свете мое. Супер време. Бих казал едно безвремие. Страхотно. Тишко пища лъжи, две бръзди от моите очи. Ще липсват ми сълзите ни, за скръп не ще уши. Капки дъжд ще ме сбиваш, жадно ще ме подпиваш и без дъжд. Продължаваме да газиме по платото. Уха! Натъкнахме се на Преспа. Уха! Страхотно! Невероятно! Метър 90 Преспа. Уха! Супер! Невероятно е! Уау! Яката Преспа, Ватко. Супер! Слънчев лъч ще откъснеш, като хляб на бездомни ме раздай. Добър вечер, скитниче, добър вечер, мила моя, прегърни ме, лудниче. Газиме в Витошката пустиня. Напред, смело напред. Бодри крачки напред. Към първенеца на Витош.
Отгоре се вижда